Може да убиеш себе си, може да убиеш много хора, ако пожелаеш или ако другите пожелаят. Всеки на пътя трябва да пази хората около него. Така ме учиш и така уча аз моите близки. Вместо да празнувате с децата си и да сте в църквата и да се молите за здраве, днес се молиме за душите на нашите деца, които загинаха по пътищата на България. За душите на всички българи, които загубиха живота си по най-безмисления начин. И вместо да пишеме черна хроника, да пишеме имената на загиналите по пътищата по този безумен начин, от днес нататък искам да пишеме бяла хроника на всички спасени. Всеки един човек, по-малко който загине тази година, ще бъде част от тази бяла хроника, която ние с вас започваме да пишеме днес. Благодаря ви, че се събудихте. Благодаря ви, че ме подкрепяте. Нашата сила е това повече да не се случва. Само заедно може да променим всичко това. Само заедно може да накараме институциите да си вършат работата. Само заедно може да извадиме от същите тези институции и ваничковците, така както ги наричам аз, тези, които крият сигнали в чекмеджетата си и в бюрата си, тези, които не плащат, за да изнудват, тези, които са корупцията и са навсякъде, трябва да ги изгониме. По най-бързия начин трябва да се разкарат. Нашата сила е именно нашия глас. И днес силно трябва да изкръщиме Бог да ни е на помощ в тази война, която поемаме с безхаберието, с убийствата, с простотията, която се шири по нашите ширини. Навсякъде, буквално всеки ден и всяка минута ние се сблъскваме с какво ли не, с какви ли не безумия. Всички като общество трябва да сме заедно. Нашите искания не са политически. Нашите искания са чисто обществени и чисто човешки. Искаме да се движим по нормални пътища. Искаме да имаме закони, които се прилагат, защото и сега имаме закони, но те не се прилагат. Искаме да имаме институции, които реагират незабавно. Не когато умрат 2, 3, 5 или 10 души, а когато загине дори един. Защото ако някой се беше събудил по-рано и беше сменил и скоростта на този участък, 3 човешки живота, включително на детето ми, на нашата Сияна, щяха да бъдат спасени днес. Къде спахте, иваничковци? Питам ви, къде бяхте? Защо не сменихте един знак за 50 лева? 50 лева ли няма нашата държава? 50 лева ли струва живота на нашите деца? Защо се събудихте толкова късно? Защо пишете сега закони? Защо не ги написахте преди това? Къде бяхте през всичките тези години, когато една стотинка не се даваше за поддръжка на пътищата? Искаме бърз и справедлив процес. Искаме, не на последно място, отговорност на всички чиновници, които прикриват сигнали, които не си вършат работата. Време е да има закон за отговорността на държавния служител, за неговите действия и бездействия. Благодаря ви много. Може би след това, което виждам пред мен, има някакъв оптимизъм за тази държава. Някакси след това, което виждам, дами и господа, съм повече оптимист, че в България има гражданско общество. Тази толерантност, тази, която имаме към хората, които ни управляват, непонятна за мен. Това примиренческо поведение някакси трябва да се промени. Тази прочута българска фраза "тук е така" трябва да изчезне. Нямаме пътища. Тук е България, тук е така. Нямаме маркировка. Тук е България, тук е така. Нямаме знаци. Тук е България, тук е така. Децата не загиват. Тук е България, тук е така. Съжалявам. Аз не искам да живея така държава. И точно ние сме хората, които да кажем стига. Ама стига. Достатъчно стига. Тук вече няма да бъде така.
Аз съм от Търговище. Сина ми беше убит на 21 години, преди 2 години и половина. Бях вчера в Телиш. Тук съм, за да подкрепя Ники. Искам да му стисна ръката, да го пригърна за силата, която има и която вдъхва и на нас да се бориме, защото не всички успяваме като него да покажем този характер. Моля всеки един от вас, когато сме на пътя, оставете телефоните. Дядото на Сияна беше спасител до последния момент. Преди инцидента е бил на работа. Тъй като не можеше да откаже нищо на внучето си, заедно тръгват, за да изпрати гривничка на болно дете подарък, за да го зарадва и да го направи щастливо. Тира ги върклита и този достоен български мъж е размазан между ламарините и не може да помогне на собствената си внучка. А преди това е спасявал десетки и стотици животи на същия този път. Разбирате ли каква е иронията? Държавата смазва и убива собствените си служители. Погледнете го! Дядото на Сияна го е носил на мисиите си в чужбина. Бог да ни пази всички! Благодаря още веднъж.